Значи ние сме ги разработвали много зърни, които произвеждат американци. Само шампионска лига. Само шампионската лига, които са най-добрите сметози. Пак е с текстуридони. Това е също много красиво нещо. Но въобще не съмняйте в звуците, просто всичките са толкова... Когато и да се изкарате, всичко е настроено да свири. Всичко е мина се... Малко като кашля не стане. Да не става и така. Всичко е начин да свири. Китарата като изливиш, като не фашиш гамата, как ще стане? Това е твърдо музикален инструмент. Целиш ли го точно, няма проблем. Ето той харесва от аз да кажем. Свириш и тихо, да не я надуваш, да викаш само с сила с матката. Целта е във въздуха, както пускаш на порции вътре. Слушайте какво ви заказваш, защото ще кажеш, мама да е много трудно. Не е така. На порции вътре. Да се кажеш, кет. Започва първоначално с квак, задължително. Иска свирене, постоянно свирене и постоянно. И да не го спираш много. Вземай спаги не тук горе, не така. Good. Още по-добре. Да има грип. Или чакаме ступ, или чакаме може да се разчита само на това. С това нещо, с това време, като намериш местенци, пак се пиеш. Това не мога да научи. Всеки ли? Толкова ли е сложно? Искам. Повече време съм на Искам малко техника на гласа. Хет, като кажем да започваме. Но при си колко ли ще кажеш, това е било много лесно. Нещо пусти, няма как да стане. Пусти не става. Това е звук. Това трябва да си право. Просто от диафрагма. Дайте направо хранилка. Так. Виж. Не, бузите, не. Так, виж. Няма страшно, вижте, пак е така. Тък. Както се изказва тък. Тък. Да. Това е по-добре. Когато идва на среща, само прехранилка нищо.
Получава се малко. Като панира. Малко обаче пък ефектът е Но ефектът е поразителен, да. Това е. Че няма как да стане. И те така се го обясняват. Кажи ли, че като каша не да кажа. Да, има нещо в интернет, има страшно много. Много, не само ние. Има и американци, които казват, като напишеш хаос, свирки, кютинг, мюнтинг, без значение дали ще напишеш ти ези, напишеш ти ще излезе милиц. Цял свят хора показват Цял свят. един и същия начин. Всякъде. Абсолютно един и същия начин. Това е Сигурно стилът. се абсолютно американската свирка. Много да правиш. Но това е много хубаво свирка. Една от класиките в дървото. Да, точно.